Bilane, bilane. Мой малък. Малък Джижане. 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 Не искам да знам дио по-късно. Обичам. Малко, ама. Но и така, че ме обича малко. И сега, едно. Пепс ми трябва. София, София. Мой малък Лондон. София, София. Обичам те. И монистър от така. София. Ще викаме докато никой, всички не викат. На три. Едно, две, три. София, София. Мой малък Лондон. София, София. Ама викам за пет, нали? Да. Ама само чувам другите такова. Тръгва за почваме. Да, това остава. София, София. Не, как бяхме му става? Добре го докараш така. Не. Какво са шако? София, София, мой малък Лондон. А, добре ли, остава? Отвратително. Значи да, остава. Остава, имат концерт в терминал. Заповядайте. На не знам си кой си ноември. Мусала Софт го организират, Моника ще кани хора. Дами канят, Мони кани. Синьори, девелопери, девопси. Значи синьорица... Е, тя ги знае. Синьорица от една страна, девелоперите от другата. Си се, не можеш и хем синьор към девелопери. Да, от тях острат на булката. А? От тях острат на булката. Ми двамата. Да не знае много, въпрос става повече отговор. Ако си синьор девелопер, направо си и от двете страни. Какво работи хем, ми става въпрос и дава...